Много малко хора от вас знаят каква е функцията на тази карта в тестето. Дори някои не знаят всъщност как се казва именно Жокера. Имам предвид не е като филма Жокера, но ще ви обясня по-нататъка. Изтегли си някоя от картите само. Дръпни си една. Да? Аз съм със затворени очи, покажи я на всички и я сложи където искаш в тестето. Бързо, тук. Да, където решиш. Окей, сложи ли? Да. Така, сега ще ги разбъркам, докато съм със затворени очи. Ти ми кажи стоп. Да. Стоп. Сега е много важно да сложим Жокера някъде в тестето, за да намери картата. Обяснявам. Ще го сложим някъде тук. Ще разтегля картите. И Жокера по принцип, като я намери, би трябвало просто да я изкара от тестето. Не съм сигурен, не знам. Ако ви е харесал този фокус, не забравяйте да ме последвате или да коментирате по-долу. А ако искате да имате реклама за вашия бизнес, мога да ви съдействам като рекламно лице или да ви помогна да си направите, да си разработите